Има художници, чието творби просто няма как да сбъркаш, нали? Разпознаваеми са от пръв поглед. Точно такъв е Владимир Димитров Майстора. Неговият свят то е слънце, плодородие, лица, които са се превърнали в истински символ на българското. Но как се ражда един толкова характерен и незабравим стил? Хайде да се потопим в този свят. Ще разглобим, така да се каже, картините му на съставните им части, за да видим какво ги прави толкова силни и толкова уникални. И ще започнем от самият извър на вдъхновението му – хората и земята. Всичко тръгва от едно много целенасочено търсене. Почти като мисия. Мисията да се намери и улови автентичния български дух, който е запечатан в лицата на хората от Кюстендилския край. И тук е важно да кажем, той не е просто някакъв гост в селото. Художникът се установява там и живее цели 25 години. Представете си, това е цял един живот. Така той става част от Шишковци, част от радостите и неволите на хората. И точно там намира своята муза. Не в едно конкретно лице, а в колективния дух на цялата общност. Точно така. Неговата цел не е просто да рисува портрети, колкото и да са красиви. Майстора търси онзи първичен, събирателен образ на българина. Лице, което излъчва, нравствена чистота, скромност и много-много трудолюбие. А ето сега нещо наистина интересно. Как е намирал моделите си? Намирал ги е докато работят на полето. И често им е предлагал двойна надница, само за да оставят за ден мотиката и да му позират. Търсел е точно това. Лица, в които е отпечатан трудът и връзката с земята. И тук нещата стават още по-дълбоки. Той е виждал връзка между чертите на местните жени и тези от древните тракоримски релефи. Вярвал е, че улавя жива история. Един древен тип, който е съхранен през вековете, точно там, в Кюстендилския край. Добре. Намерил е своите образи. Но как се пресъздава тази вътрешна чистота върху платното? След като ги е намерил, майстора е трябвало да открие и езика, с който да ги нарисува. И този език е езикът на чистия цвят. Езикът на светлината. Това е въпросът, който всеки си задава, когато застане пред неговите картини. Те буквално греят. Откъде идва тази експлозия от светлина, тази слънчева наситеност? Отговорът е колкото прост, толкова и абсолютно гениален. И идва от самия художник. Той напълно е премахнал бялата боя от палитрата си. Да, точно така. Всичко се свежда до неговото убеждение, че бялата боя, както сам казва, унищожава и понижава цветовете. Прави ги някак мъгляви, безжизнени, затова той прави нещо радикално. Използва чисти пигменти направо от тубата, за да улови истинската сияйна интензивност на живота. И ето как техническият избор се свързва с философията му. Чистотата на цвета върху платното се превръща в огледало на духовната чистота, която той е виждал в своите герои. И така, вече имаме правилните лица, имаме и чистите цветове. Когато ги съберем, те се сливат в една голяма, всеобхватна тема, която вълнува майстора през целия му живот – свещеното единство между човека и земята, която го храни. Самия художник го е формулирал най-добре. Мисията му е била да открие този визуален мост, връзката между красотата на природата и духа на хората. Именно тук виждаме основната му идея, в пълния и блясък. В картините му човекът и природата не са просто едно до друго. Не, те са слети. Слети в едно хармонично, дишащо живо цяло. Сега погледнете отблизо тук. Това е просто невероятно. Едни и същи сияйни тонове, една и съща светлина, дори едни и същи маски са използвани както за човешкото лице, така и за плода. Те визуално се сливат в едно единствено дишащо същество. Това визуално сливане е израз на дълбоката му вяра, че хората черпят своята жизненост директно от плодородната земя. Заедно те създават една истинска симфония на живота. И завършваме с тази дълбока мисъл на самия творец, защото неговото изкуство в крайна сметка надхвърля просто българския бит. То се превръща в размисъл за универсалния вечния кръговрат на живота, което ни кара да се замислим какво всъщност остава след нас, освен тази връзка с земята.